Следваше на редовното заседание на Общински съвет за месец март. Материалите за заседанието, както и преди дневния ред, бяха разпратени до всеки един от вас. Някакво предложение по така предложения дневния ред? Или въпроси? Виждам, че няма. В такъв случай моля да гласуваме така предложения дневния ред. Само в момент на заседанието обявено за 2 часа, това би предполагало, че трябва да сте малко по-рано, че да се подготвите. Нашата комисия.
днес ще имаме явно имен ден от сега нататък, защото наистина предвид на програма и влизане на законодателство, комисията по обществен ред, местно самоуправление, нормативна уредба и регионална политика, предотвратяване и разкриване на конфликтни интереси. Нашето предложение, единодушно подкрепено от всички, е комисията да се преименува на комисия по законност в обществен ред, местно самоуправление, нормативна уредба и регионална политика, противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобито имущество. Благодаря, господин Матански. Предметът нещо за протокол, понеже сам съм да се поправя да помня, че вие като вашата работа трябва да учете. Така, колеги, въпроси, предложения? Няма. Моля да гласуваме.
господин Антонов. Колеги, предоставяме господин Антонов. С 15 гласа за, 0 против и 4 въздържали се, предложението се приема. Пета точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 100/23/2018 от Павел Буджаров, кмет на община Раковски, относно приемане на общинска програма за закрила на детето за 2018 година. Госпожо Начин. Колеги, 18 гласа за, 0 против и 1 въздържал се, предложението се приема. Шеста точка от дневния ред. Предложение с входящ номер 105/23/2018 година от Павел Буджаров, кмет на община Раковски, относно актуализиране на годишната програма за управление и разпореждане с имота общинска собственост за 2018 във връзка с продажба на имота частна общинска собственост. Господин Панов, моля за становище на комисията. Председател, комисията разгледа така правилното предложение и предлага двата имота да бъдат продадени на цена Гале Гендова 7500 и Асен Аргиров 4400. Благодаря, господин Панов. Колеги, въпроси, предложения? Няма, моля да гласуваме. За 0 против и 0 въздържали се, предложението се приема. Седма точка от дневния ред. Предложение с входящ номер 106/23/2018 от Павел Буджаров, кмет на община Раковски, относно определяне на имот публична общинска собственост за обект първостепенно значение и актуализиране на годишната програма за управление и разпореждане с имота общинска собственост за 2018 година. Господин Панов. Благодаря, господин председател. Комисията предлага на Общински съвет Раковски да одобри поземлен имот 034156 за обект от първостепенно значение. Благодаря. И въпроси? Няма. Да,
Може. За, но против, но въздържали се, предложението се приема. Осма точка от дневния ред. Предложение с входящ номер 107/23/2018 от Павло Джаров, пред община Раковски, относно даване на предварително съгласие за изменение на кадастрален план на поземлен имот 62-85-501-9588 и на Перия за квартал 99 за УП 12-17-23, квартал 99 по плана на град Раковски, квартал генерал Николаев. Господин Панов. Комисията предлага на Общински съвет Раковски да не одобрява изменението на кадастралния план. Благодаря, господин Панов. Колеги, въпроси? Няма. Във връзка на това, че се разминава предложението на кмета и на комисията, гласуваме предложението на господин кмета за даване на предварително съгласие. Моля да гласуваме. Колеги, с 5 гласа за, 10 против и 4 въздържава се, предложението не се приема. Точка 9 от дневния ред. Предложение с входящ номер 108/23/2018 от Павел Буджаров, кмет на община Раковски, относно изразяване на съгласие за извършване на дълба на имот публична общинска собственост и промяна на начина на трайно ползване от полски път на друга селскостопанска територия. Господин Панов. Благодаря, господин председател. Комисията предлага на Общински съвет Раковски да одобри дълбата на имот 106/78 и да бъде сменен начина на трайно ползване на имота. Благодаря, господин Панов. Други въпроси? Няма. Гласа за, не против и много въздържава се, предложението се приема.
Следва точка от дневния ред. Предложение с входящ номер 109/23/2018 от Павел Буджер от кмет на община Раковски относно актуализиране на годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2018 във връзка с продажба на имоти и частна общинска собственост. Господин Първо. Благодаря, господин председател. Комисията предлага на Общински съвет Раковски да одобри продажбата на имот частна общинска собственост чрез търг с явно наддаване. Първоначалната цена е 3000 лева. Благодаря, господин Панов. Колеги, въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Земи и правилника за нивото прилагане, представляващ поземлен имот
114-020 с начин на трайно ползване Нива, местността Дойно Кьол, следващото на село Белозем, община Раковски за образуване на съответните лупи 114-020, крепътен обслужващ комплекс. Господин Дунов. Господин председател, комисията разгледа предложението на господин кмета и със 7 гласа за по-голем годишния предлага на общински съвет да разреши изработването на ПУП парцеларен план и ПУП ПРЗ съгласно предложението. С надеждата, че. Благодаря. Някога може да посетим това място. Колеги, въпроси? Няма, мога да гласуваме. Благодаря, господин Дунов. Колеги, въпроси? Няма.
гласуване. За, но против и да въздържали се, предложението се приема. 15-та точка на дневния ред. Предложение с входящ номер 114 от 23-18 от Абуджара Пенто Община Раковски относно актуализиране на годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2018 във връзка с продажба на имот частна общинска собственост. Господин Ячев. Благодаря, господин председател. Комисията разгледа предложението на кмета на община Раковски и предлага на Общински съвет Раковски да одобри продажба на имот частна общинска собственост чрез търг с явно наддаване при първоначална цена 3900 лв. Колко? 3900. Благодаря, господин Ячев. Колеги, въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Колеги, прекратявам гласуването. С 20 гласа за, против и много въздържали се, предложението се приема. 16-та точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 118 от 22.03.2018 от Павел Буджаров, кмет на община Раковски, относно приемане на отчет за изпълнение на бюджета на община Раковски към 31.12.2017. Благодаря, господин председател. Комисията по бюджет разгледа допълнителната записка на кмета на община Раковски и предлага на Общински съвет Раковски да приеме отчета за изпълнение на бюджета на община Раковски към 31.12.2017. 6 гласа за, 1 против и 1 въздържал се. Благодаря, госпожо Кобиновска. Колеги, въпроси? Няма. Мога да гласуваме. За, 1 против и 3 въздържали се, предложението се приема. Точка 17 от дневния ред. Предложение с входящ номер 117 от 22.03.2018 от Павел Буджаров, кмет на община Раковски,
относно разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план, ПРЗ и парцеларен план за техническата инфраструктура на земеделска земя за процедура за промяна на предназначението, съобразно изискванията на закон за опазване на земеделската земя, правилника за неговото прилагане, представляващ поземлен имот № 3426, с начин на трайно ползване пасища Мера, местността Перселик, землището на село Стрема, община Раковски, собственост на община Раковски за образуване на съответното купе за модулно пречиствателно съоръжение. Обектът е модул пречиствателно съоръжение за битови отпадни води на село Стрема, община Раковски. Господин Дунах. Господин председател, особено имайки в предвид това, че този обект е първостепенно значение за общината, комисията с 7 гласа за предлага на Общински съвет да одобри изработването на подробен устройствен план по ПРЗ по парцеларен план, съгласно предложението на господин кмета. Възможно най-бързи начин. Благодаря, господин Дума. Колеги, въпроси? Няма. Мога да гласуваме. Да дофинансираме училището с 5000 лева. 6 гласа за, 0 против, 1 въздържал се. Благодаря, госпожо Кореновска. Колеги, въпроси? Поддържане на облачното освещение на територията на община Раковски
актуализиране на бюджетните взаимоотношения, дейност 604, осветление на улица площади и дейност 62, озеленяване и предоставяне на дълготрайни материални активи за стопанисване и управление от първостепения към първостепения разпоредител с бюджетни средства, общинско предприятие, благоустрояване и превенция. Госпожо Върновска. Председател, разгледа предложението на кмета на община Раковски и предлага на Общински съвет Раковски да прехвърли дейността 604 с 6 гласа за, 1 против и 0 въздържал се. Благодаря, госпожо Пълновска. Колеги, въпроси? Няма, може да гласуваме. Колеги, с 19 гласа за, 0 против, 0 въздържава се, предложението се приема. Точка 21. Докладна записка с входящ номер 122 от 22.3.2018 от Павел Буджаров, кмет на община Раковски. Относно актуализиране отново на годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост във връзка с отдаване под наем на помещения в общински сгради в публична общинска собственост. Господин Ячев. Благодаря, господин председател. Комисията разгледа на записката на кмета на община Раковски, предлага на Общински съвет Раковски да одобри отдаване под наем на имоти в публична общинска собственост чрез провеждане на търг с явно наддаване. При първоначални цени съгласно действащата наредба. Благодаря, господин Ячев. Колеги, въпроси? Няма. Моля да гласуваме. С 19 гласа за, 0 против и 0 въздържали се, предложението се приема. Точка 22. Докладна записка с входящ номер 123 от 22.3.2018
кмета на община Раковски относно актуализиране на програмата за управление и разпореждане с общински имоти във връзка с отдаване под наем на помещения в общински сгради, частна общинска собственост. Господин Ячев. Благодаря, господин председател. Комисията разгледа това на записка на кмета на община Раковски. Предлага на общински съвет Раковски да одобри отдаването под наем на помещенията в остатъка за стаи в кместата на община Раковски за настаняване на български пощи, които ги ползват и към момента. Благодаря, господин Ячев. Въпроси, колеги? Няма. Моля да гласуваме. Съкратяваме гласуването, колеги. 19 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Предложението се приема. 25-та точка. Добре.
протоколна записка с входящ номер 126 от 23.3.2018 от това Луджер кмет на община Раковски относно изпълнение на задълженията по закона за управление на отпадъци. Господин Мутански. Комисията се запозна с докладната записка на кмета на община Раковски и предлага Общински съвет Раковски да приеме отчета за изпълнение на общинската програма за управление на отпадъците през 2017 година. Благодаря. Колеги, какви въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Докладна записка с входящ номер 127 от Павел Буджаров, кмет на община Раковски, относно изпълнение на задълженията по закона за опазване на околната среда. Господин Матански. Съгласно закона за опазване на околната среда, кмет на община Раковски чрез докладна е представил отчет за изпълнението на общинската програма и комисията единодушно предава на общински съвет Раковски да бъде приет този отчет за 2017 година. Благодаря, господин Матански. Колеги, въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Колеги, прекратявам гласуването. 18 гласа за, 0 против и 1 въздържал се. Предложението се приема. Точка 27. Предложение с входящ номер 128 от Павел Гуджаров, кмет на община Раковски относно отпускане на персонална пенсия по член 92 от Кодекса за социалното осигуряване. Госпожо Начева. Благодаря, господин председател. Постоянна комисия за здравеопазване и социални дейности предлага на Общински съвет Раковски да даде съгласие за внасяне на предложение в Министерски съвет на Република България за отпускане на персонална пенсия на Ивайло Иванов и Зевков. Присъствали 6, с за гласували 6. Благодаря, госпожо Начева. Колеги, въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Предложение с входящ номер 129 от 23.3.2018 от Павел Буджаров, кмет на община Раковски относно изменение на решение 561, взето с протокол 35 от 22.2018 на редовно заседание на Общински съвет Раковски. Господин Матански. Господин председател, комисията предлага на Общински съвет Раковски да измени решение номер 561
частта, касаеща текста на точка 10, съгласно предложението на кмета на община Раковски. Благодаря. Колеги, въпроси? Няма. Мога да гласуваме. За. За. Колеги, прекратяваме гласуването. С 17 гласа за, 0 против и 2 въздържали, предложението се приема. Точка 29 от дневния ред. Предложение с входящ номер 150 от 26.3.2018 Павел Буджев, кмет на община Раковски, относно дарение на парични средства за изграждане на католически параклис Костница в град Чаковци. Госпожо Козановска. Благодаря, господин председател. Комисията по бюджет и финанси разгледа предложението кмета на община Раковски и предлага да събере 5000 лева за изграждане на католическия параклис в град Чипровци. С 6 гласа за, 1 против и 0 въздържали се. Благодаря, госпожо Комовска. Колеги, въпроси? Няма. Моля да гласуваме. За. Колеги, прекратяваме гласуването. С 19 гласа за, 0 против и 0 въздържали се, предложението се приема. Точка 30 – отпускане на еднократна помощ. Госпожо Начева. Благодаря, господин председател. Одобрените лица са следните: Запрян Стоев Запрянов, село Чулокови, Невена Иванова Лутова, град Раковски, Мария Серафимова Гроздева, град Раковски, Юлия Борисова Червейкина, град Раковски, Милко Йосиф Ячев, град Раковски, Марика Николова Иванова, село Чулокови, Митра Атанасова Рабаджийска, село Шишманци, Анелия Иванова Ружина, град Раковски, Велко Стоянов Евтимов, град Раковски, Йордана Иванова Силипчийска, град Раковски, Маргарита Николова Работова, град Раковски и Жана Рафаелова Романова, град Раковски, със сумата от 100 лева. Благодаря. Благодаря, господин Начев. Колеги, въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Колеги, прекратяваме гласуването. С 18 гласа за или против и 0 въздържали се, предложението се приема. 31-а точка от дневния ред, рубриката Попитай кмета. Някой ще пита ли нещо? Господин Пенсов.
Искам да разузная с чий дължински съдебни член с един случай, който се случи. С кмета на сградата го няма в момента, обаче не е хубаво заедно да казва човек, който го няма, пък в крайна сметка да е бил тук. Значи, болно, да, и аз съм тук, когато се случва. Значи въпросният човек, дойдеха при мен хора, които искаха да закупат даден имот в Стряма. И ме помоляха да говоря с кмета на Стряма, за дали има свободно място. Кмета на Стряма се изказа така, има място, обаче под мястото върви така електрическо напрежение, което мястото за факто го прави, не може да се ползва за всичко. Викам добре, ще ми каже на хората, хората се възлига. Извъдме тук до главния архитект, говорихме, човекът каза, че за тази дейност, която иска да прави, няма никакъв проблем. Говоря с кмета, Джуров каза също, че няма проблем с председателя, всички нямаше проблем. Обаче изведнъж се оказа, че като пуснах му молбата за въпросното място, кметът на Стряма ми се обади, докато беше положително становище, ми се обади и каза, ми не мога да дам положително становище. Защо? Ами, защото съседите на този имот, представяте ли, съседите на общинско място, били против това нещо. И аз не знае какво да му кажа по телефона, аз се шокирах, защото не знам от кога съседите решават общинските места. Както е, това беше първото. Второто беше, че Шишел става парк до преди 7 дена. Това не беше парк до преди 7 дена, това беше място, което се продаваше. Няма го той да кажа неговото становище, което не е така, бяха някакви измислени неща. И говорих с господин Мочаров, който се казва, че при това положение не може да посне. Като има отрицателно становище, не може да посне. Та моето питание сега е дали може това нещо да се пусне да търпи дете, защото то в крайна сметка се не знае кой ще го вземе там, на търговец ще участва сигурно дори избора. Не, моят твой, но той както се изяде, моите хора, иди какво си ми казали, аз го питах, кои са моите хора и кои са нашите хора, дай да видим така какво става. Това ми е питането, има и друго, има и друго питане, да, но той няма човек. Аз съм господин Мочаров, искам да дам въпрос, който от две години е лагбанал за него, пак за футболни отбор в Стряма става въпрос. Как той получава пари за него, след като няма отбор и му се гласува? Защото на нас, като президенти на отборите, вие не искате отчета всяка какво сме направили, какво сме платили. Обаче аз не мога да предоставя като президент на отбора отчет, че съм купил маси, които не ми вършат работа за футболни отбор. Да видим той какво е направил с тия 3000 лева, защото те са отпуснати за спорта и той по този начин не подвежда. Две години подред не подвежда, тая третата година да спреме лечение. Ако не ги е използвал за футбола, презабърни и да ги върне. И да се ползва където трябва за спорт, за нещо друго. Не за какво си смисля, защото аз честно казвам, мисля да направя 4 отбора в футболни и ще дойда тук и ще време за 4 отбора, ще ми дадат 6000 лева и аз ще купих си балони, купих си сутиене и такива неща. Това е много, много несериозно за мен. Хайде си. Господин Пенсов, за добро или за лошо, с кметовете още в началото на мандата имаме тази договорка, че за събитията, случващи се в техните населени места, думата им ще бъде чувана. И когато има отрицателно становище за едно или друго нещо, ние стопираме процеса. Надявам се на другата сесия господин Черкалийски да е тук и да може да го отговоря. Аз по-нататък наистина не знам кои са нашите, вашите, другите хора. Той ще се обоснове, от него име няма как аз да коментирам. Колкото до средствата за футболния клуб, те са пренасочени за други дейности с ваше решение на общински съвет. Но съм съгласен, че няма вече смисъл за един отбор, който не съществува доста време да продължаваме да заделяме бюджет. Та от следващата година нататък няма защо да го вписваме. Приключих. Благодаря.
Първо господина, значи имота го е било вкарано това за продажба. Дал е положително становище тогава. Обаче сега размислил за 7-8 дни на това. Другия път, като е тук, че ми се даде въпроса. Той вече май не иска да има. В момента по не отсъстате здравословно. Общински съвет не се отдават. Колеги въпроси? Съвете му са. В случая пожелаваме се да имаме за празници. Ще се видим и днес.